Бъдещето е тема, която интригува хората от край време. От най-простите неща, като например, дали утре ще вали, до глобални събития, които променят света завинаги. Днес искам да ви разкажа за някои автори от миналото, чието произведения са предсказали с такава точност бъдещето, че ще ви се стори невъзможно. Но няма да спрем до тук. Ще погледнем и някои мистериозни книги, които вече са се доказали с сбъднати предсказания, но в тях има и страховити такива, които все още не са се случили. Цялата тази тема за ясновидство и предсказания винаги е поляризирала хората. Затова днес още в началото искам да ви попитам. Вие вярвате ли в тях или сте по-скоро от тези, които смятат, че всичко е просто съвпадение? Споделете в коментарите, ако искате. Като заговорихме за книги, може да хвърлите по едно око на моите. Макар и те да не предсказват бъдещето, или поне така си мисля, ще научите някои доста интересни неща за България и за света. Оставам линкчета долу в описанието, да си ги разгледате на спокойствие. Не забравяйте и да се абонирате за канала, и то с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. А ако искате, може да пазарувате с моите промокодове по сайтовете. Така освен, че помагате на канала, пестите и пари. Благодаря ви, а сега пожелавам приятно гледане. Започваме с нещо по-леко, за което вече съм ви споменавал, пък и за да навлезнем в идеята на видеото. През 1898 година излиза роман с оригинално заглавие «Futility», което на български се превежда като «напразно» или «безсилие», а на по-късен етап преводът гласи «гибелта на Титан». В него той разказва за огромен, суперлуксозен кораб с името Титан, който отпътува от Великобритания към САЩ с над 2000 пътници. Корабът обаче се сблъсква с айсберг и поради недостатъчният брой спасителни лодки, голяма част от пасажирите се давят. Може би историята ви се стори някакси позната и веднага се сетихте за кораба Титаник, нали така? Е, Робъртсън обаче публикува своят роман 14 години преди тази ужасна трагедия да се случи изобщо. Приликите между неговият Титан и реалният Титаник са умопомрачаващи. Дължината, теглото, водоизместимост, мощност на двигателите, капацитет за хората – всички те са сходни. Най-стряскащото обаче си остава как той потъва. Заради несъобразено висока скорост, той не може да избегне айсберг, удря го в полунощ през месец април, след което корабът започва да се пълни бавно с вода. Самият Робъртсън разказва, че цялата идея за романа му е хрумнала по време на тежко боледуване. Той сънувал потъването на голям кораб и чувал в ума си виковете на давещите се. Какво ще кажете? Тъмно пророчество или просто обикновено съвпадение? Оставям на вас да прецените. Минаваме към едно много познато за всички име – Жул Верн. Той е роден през 1828 година и романите му са превеждани на над 150 езика. Считан от много хора като пророкът на 19 век, той предсказва в книгите си някои от най-големите открития в различни области. Днес до толкова сме свикнали с тези обекти, така да ги наречем, че няма да ни направят никакво особено впечатление. Но ако се върнем обратно в средата на 19 век, светът е изглеждал тотално различно. Тогава Жул Верн говорил за подводници, космически пътувания, телевизори, видеовръзки, автомобилни задръствания и още много други. Разбира се, тогава тези неща изобщо не съществували и го смятали за леко чалнат фантазист. Сега обаче повечето неща, за които пише, са се сбъднали и ние ги виждаме на ежедневна основа. Дали вън на улицата или по новините. През 1865 година обаче, едно негово предсказание в книгата му «От Земята до Луната» минава всички останали. В нея той описва пътуването до нашия спътник и то в такива детайли, че малко биха повярвали. Самото пътешествие тогава се счита за абсолютно невъзможно, но Верн в детайли разказва за специалният модул, за броят на екипажа, за габаритите на капсулата, че дори и за бюджетът на мисията. Цял един век след този роман, космическото пътуване на Аполо 11 е факт и екипаж на НАСА каца на Луната, подобно на описанията на Жул Верн. Няма как да не ви кажа и една известна негова сентенция, която обаче се надяваме да не се сбъдне. Човекът ще изобретява машини до тогава, докато машината не изяде човека.
Много хора смятат, че той е предсказал идването на изкуственият интелект, който ще пороби човечеството. Дали това ще се случи или не, предстои да видим. Вие чели ли сте някои от произведенията на Жул Верн? И ако да, кое точно? През 1953 година излиза роман с името 451 градуса по Фаренхайт с автор Рей Брэдбъри, който бил поставен в сектор фантастика. В него се говори как хората четели книги от електронни устройства и вместо с книжни банкноти плащали със специални карти. В наши дни вече романът му не се смята за фантазия, ами за напълно нормално ежедневие. Вече можем да плащаме почти всичко с карта, а пък и тези киндали за книгите стават все по-популярни. Макар че аз си предпочитам на 100% хартиеното копие. Не знам, някак си е по-яко, макар и да обичам технологиите. Отделно, Брэдбъри описва машини, подобни на банкомати, мобилни телефони и камери за видеонаблюдение, десетки години преди те да станат реалност. Сега се пренасяме към 2020 година и съвременните събития с пандемията от коронавирус. Март-април по социалните мрежи нашумя един автор с името Дийн Кунц, чийто роман «Очите на мрака» беше леко позабравен. Той е написан през 1981 година и привлече вниманието на хората, защото описва смъртоносен вирус с името Ухан 400. Ха, струва ви се някак си познато, нали? Точно така. Коронавирусът се смята, че е тръгнал именно от многомилионният град Ухан в Китай. Странно съвпадение или пък нещо повече. Друг интересен факт е, че в романа си Ухан 400 е разработен в лаборатория в покрайнините на града и е най-опасното оръжие, с което Китай разполага. Нещо много съвпадения взеха да се получават, не мислите ли? Когато говорим за книги, предсказващи бъдещето, със страх поглеждаме към писатели като Оруел и Хъксли. Една от най-известните класики, които чак наскоро аз успях да прочета, е романът Кръстен, 1984 на Оруел, който обаче е написан през 1948. В него е описан тоталният непрестанен контрол на държавата, упражняван върху всеки един гражданин. Подслушване и наблюдение чрез специални устройства, репресии и жестоко ограничаване на свободата и мисълта. Напоследък с всички нови технологии, които тайно позволяват на правителствата да подслушват телефоните ни и да ни гледат през камерите, започва много да напомня на света, описан от Оруел. Олдъс Хъксли пък на своя страна описва една доста страховита антиутопия в романа си «Прекрасен нов свят». В него се говори за генно инженерство, чрез което хората са успели да премахнат войната, глада и болестите, но са загубили чувствата си. Няма любов, връзка с семейството, култура, нито изкуства. Сега искам да ви насоча към една китайска книга, или по-скоро ръкопис, който нашумя през последните години, но има шанс да сте го пропуснали. Той се нарича Туй Бей Ту и е написан през 765 година след новата ера от Ли Чунг Фенг. В историята той е останал като един от най-точните пророци на Китай, но това, което разказва за бъдещето, плаши доста хора. За да разберем за какво става въпрос, нека се върнем към произведението му със странното име Туй Бей Ту. Той представлява 60 рисунки с кратки стихове под тях, които много приличат на тези от Нострадамус. Написаното и илюстрациите се допълват взаимно, за да оформят едно цялостно предсказание. И най-странното е, че 55 от тях вече са се сбъднали с точност. Всички те са подредени в хронологичен ред, но последните 5 от тях остават все още неизпълнени. Пък са най-страховити. Ще ви разкажа за тях само след малко, но преди това нека видим какво вече се е сбъднало. Тъй като говорим за китайски пророк, повечето от предсказанията са му за неговата държава. В 39-та поема имаме илюстрация на птичка, каснала на планински връх и изгряващо от ясно слънце. Съпровождащият текст гласи: когато слънцето изгрее, всички плачат. Въздухът през декември не е добър. Южната планина има птиче, докато северната е паднала. Когато пилето се обади, слънцето ще залезе. Слънцето, както знаете, се свързва с Япония, а през декември 1941 година японците нападат Китай. За южната част от държавата има опасност,
докато северната е вече паднала. Пилето в края на стиха е символ на Запада. Тоест, когато Запада се намеси, Япония ще залезе. Напомням, че през 1945 година американците пускат своите атомни бомби над Нагасаки и Хирошима. В другите си поеми, които са много и няма да ги разгледаме специално, той говори за идването на власт на комунизма, репресиите над народа му, Корейската война, както и много други. Но стига сме говорили за миналото. Дайте да погледнем към предсказанията му за бъдещето, защото те съвпадат с тези от други пророци. На вашето внимание представям поема номер 56. Виждаме два войника, които стоят един срещу друг, но не използват оръжията си. Вместо това плюят огън. Рибите и птиците стоят също една срещу друга. Текстът под тази рисунка гласи: летящите не са птици. Плуващите не са риби. Войниците не са важни в играта. Всички океани и граници ще са пълни с дим. Според тълкуващите това се отнася за Третата световна война или пък друг голям военен конфликт. Но както картинката, така и текстът под нея разказват, че няма да се води главно от войници, а по-скоро от технологии или други средства. Друго тълкование разказва, че всъщност става въпрос за коронавируса, защото войниците кашлят огън, а държавите се настройват една срещу друга. Като символ за това са птиците и рибите. Граници за новата заплаха няма да има, а димът представлява именно вируса, който се разпространява. В останалите поеми се говори за постигнат мир между Синият Запад, който се тълкува като НАТО, и Червеният Изток, който се тълкува като Китай. След този договорен мир, по света ще има само 6-7 държави, а границите между тях ще отпаднат. Предречено е идването на Месия, след който ще се установи знания, ред и най-вече мир. Интересно е как в ръкопис от преди 1300 години, от който вече има множество сбъднати пророчества, съвпада с предсказания на известни имена като Нострадамус и Ванга. Естествено има и скептици, които казват, че символите изобразяват съвсем различни неща, а текстовете нямат нищо общо с предсказания. Не искам да натрапвам какво мисля аз по темата. Показах ви каквото имам да ви показвам, а сега е време вие да прецените в какво да вярвате. Ако искате, може да изкажете вашето мнение по темата долу в коментарите. Както сигурно се сещате, по света има още много книги, които са направили предсказания за днешния свят, а пък и много от вас може да са ги чели. Затова ако искате, може да допълните това видео и да оставите своя принос, като кажете някои от имената им по-долу. Надявам се днешното видео да ви е харесало, да ви е било интересно и ако не друго да го считате като пътеводител из книгите и да прочетете някои от тях. Ако всички тези неща са изпълнени, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Също не забравяйте да се присъедините към семейството на The Clashers, като се абонирате за канала. Става супер лесно, ето тук горе. И чукнете камбанката, за да не изпуснете някои от видеята, които качвам. Пък може и да изгледате някои от предишните, като натиснете тук или тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!